Цялото нещо, което направи, което си искаш. Което си искам. Ами да се разхождам по един мост. Само да се разхождаш. И да правя някои работи. Освен да се разхождам, правя и каквото си искам. Давам лош Може пример. ли да дадеш повече подробности? Ами, правих едно упражнение на този мост. Изплащах едни деца. Харесах една риба, искаше ми се да вляза долу. Ма пишеше забрана. Ти нали не спазваш законите? Все пак ще ме стрелят с пушка. Не искам. Ти може ли да бъдеш убит? А това не знам ли. Не си го разбрал. Не съм го разбрал все още. До 3200 години не си го разбрал. Да. До сега ти не си изпал в никакви проблеми. Не, изпадал съм, ма не съм разбрал, че могат да ме убият. Никой не е стрелял по тебе, Те не са ме виждали до сега. а ти са крил. Да. Как си бил скрит 3200 години? Ами, ние последните 1000 години се скрих. Крил. Преди това. Ами, преди това живеех. Къде? По дърветата. От храст на храст. Под Познаваш камъка. ли Тарзан? Аз съм нещо по-голямо от Тързан. Но не познаваш ли го? Дали познавам Тързан? Аз мисля, че ти ме сравняваш с Тързан. Не, там говори. Аз те чувам. Ти чуваш, аз чувам и той ме чува. Кой ме чува, не знам. Аз те чувам. За Тързан ли говорихме Те нещо? хората не те чуват. Кои хора? Които са там. Здравейте, хора. Да. Да, чуете ме. Дай им добър пример. Не да им даш лош пример. Дай добър пример. Да. Аз съм от време на време лош. От време на време добър. Надявам се по-добър да бъда. И? Тързан ли беше? Твоето лице, защо изглеждаш така? Ами, защото съм се родил те. То странно ли за вас? Плаша ли ви? Некомфортно. Некомфортно. Да. Нищо не мога да направя по този въпрос. На което му е комфортно, да се чувства комфортно, на което не му е комфортно. Говорите нещо не ми е удобно да е от тази страна, се едно го искаме и тук да ми тъй. Ма говори там. На него. Да. Той ли? Добре, ти с какво се занимаваш? Как оцеляваш? Тук нещо дзътка. Майка ми се обажда. Ало, кой се обажда? И моята майка едно време се обаждаше. Вече не я знам де. Няма сега да говорим с нея. И пак ли го слагаш тук? Да. Пак ли ще се звънят? Надявам се от нея.